Чакай, сега снимам вече. Айде! Айде, махайте! Започва се. Започва се. Сега се представя така напред. Забивай. Точно забивай, маркирай. Дай. Само, че не ги ще се прави. Асен къде ти го е казал, не е съвсем право. Не толкова остри за мой. Много големи да. Браво. Забиваш, изправяш и какаш. Така. Заби и кликни в завоя. По-бавно как, не е нужно чак. Стой тлеко, изправи, заби и пак кликни в завоя. Ай, заби, кликни в завоя. Е това ти.
Диана, браво! Браво! Ама не, добри, така ще стегне. Дръж ги е така напред. Ето така. А това нещо трябва да се записва по принцип. Ето това. Не, Митко, чакай, не. Митко, бавно. Виж, държиш сега това. Тази щека ти е леко напред. Запиваш и трябваше и после другата щека напред.